хората пътуват от София за морето, нали? Някъде тук трябва да е София, предполагам. Здравейте, уважаеми зрители! Аз не съм Деси Банова, за жалост, и това зад мен не е карта. Националният метеорологически институт съобщава за наближаването на топли фронтове, идващи от Западна Европа. За жалост, още на границата те ще бъдат спрени от гранична полиция. Ало? Момент. Ало? Да. Добре. Извинете за прекъсването. Колегите ме информираха, че добре да направим извънредна емисия, тъй че ще продължа нататък. Продължаваме с специалната ни рубрика, която все още няма име, за жалост. На улицата цял ден стоят. Полицаите родни за шанс си бдят. Тези ниски заплати не им стига дори за салати. С пълно портмоне отгоре се задава. Шофьор на Голф, не беше Лада. Ето, че и палка в той време ветровито. Започна да се вее леко шеговито. Сержант Никифор, с глас леко грубоват, опита да приложи добре познатия похват. Започва отдалече той да захожда, опитвайки победоносно знаме да забожда. Мина се през документи, фарове, аптечка. Че чак въпроси, не видяхте ли пешеходната пътечка? А сега какво ще правим? Има голяма глоба. А шофьорът горкият започна да си бърка здраво в джоба. След успешна транзакция с усмивка го изпратиха, че чак и поздрави за лек път с въздушна целувка му пратиха. Ето отново Голфа е в движение, а полицаите го чакат да направи ново нарушение. Човек, аз какво да направя, че не си знам текста? Добре. Нека продължим с въпрос на седмицата. Господин Гергов, в петък пътуваме жената за Русия и се чудим дали времето ще е благоприятно. Защото по-голяма част от пътя до Москва ще е с кола. Здравейте! Времето в Москва определено е благоприятно за вас. За жалост, както споменах по-рано, има много голяма опасност да попаднете в студен фронт около границата с Румъния. За да успеете да се предпазите от него, погрижете се добре за финансовото си състояние, както и за неиздържалите митничари и пътни полицаи по целия път до границата. Пожелавам ви приятен път. За мен беше чест да бъда с вас искрено ваш Иво Гергов. Не бе, стига.